И така да продължаваме. Защо 3 години и няколко месеца? Защото просто ние в 2023 все пак правихме някакви неща. Снимахме не бяхме доста често в YouTube. Толкова бяхме чести в TikTok. А в YouTube? Не. В YouTube оставихме ето така. Това страхотно Това сме качили поне 3 клипчета. От старите. Да. Не знам въобще дали чувате сестра ми, но... Да. Качихме изпиралата ми малко да изсъхне, а до тогава ще довърша грима. И така, доста е канал да... Това ни беше за мен на сестра ми нещата. Да имаме YouTube канал в YouTube. Да имаме YouTube канал, просто да качваме шортс и най-различни неща. Но защо си оставихме? Хубавия YouTube. Да, и го заменихме с TikTok. И сега в TikTok не сме толкова чести. Защото взеха телефоните вчера. Да. И надяваме се утре да ни ги върнат, защото може и от на сестра ми канала да... Защото хора ще тъпна без телефон. И аз не мога, но така ни се пада, що толкова сме гледали. И не мислихме за други неща. Ние въобще не искахме и да ядем. Да, буквално. Не сме Алекса номер 2. Просто това е нашето. Вижте, този молив не знам откъде се появи. Мама го купи. Ти не знаеш ли? Не бе, този. Мама го купи. Това е малък. Аз предпочитам да си използвам този, защото повече ми харесва цвета.